Автокъща ПЦ предлага на вашето внимание Kia Sportage. Автомобилът е регистриран на 3.12.2013 година е първата регистрация. Закупен от представителство на Kia. Има един собственик и пълна сервизна история до момента в Kia. 2000 кубика, 135 кВт, 184 конски сили. Има направени снимки при закупване на автомобила, които могат да ви бъдат предоставени шасси за проверка, всичко. Автомобилът е приличен, доста запазен. Мотора работи чудесно. Няма никакви странични шумове, няма никакви ръжди. Евро 5. Има LED дневни светлини. От към гуми. Съвсем нови летни гуми са в много добро състояние. Четта еднакви. Отляво автомобила няма никакви забележки. Седалките са изключително запазени. 200 000 км, абсолютно истински, мултиволан, система за телефон, автопилот, 6-степенна скоростна кутия, климатроник, навигация, има и камера за задно виждане, кожен салон. Въпреки камерата има и парктроник отзаде. Пета лята джанта с резервна гума, крик, всичко си има отзаде. С наличен катализатор, без никаква ръжда по купето. Автокъща ПЦ, ежеседмичен внос на автомобили от Европа. Автокъща разполага със собствен шоурум, в който ще бъде нареден този автомобил. Автомобили придружени с гаранция. Чудесни лизингови условия, през TBI, Unicredit. Подобрението на лизинга става в рамките на 40 минути. След оглед на автомобила е изготвено всички необходими документи по регистрация на превозното средство, съдействие при регистрация, подсигурен транспорт или транзитни табели. Автомобилът се заслужава да се види. Очакваме в нашия салон. За повече информация звънете на посочен телефон.